малко тишина. Искам да ви разкажа една история. Една истинска българска история. Годините на Балканската война. Един родопчанин, заедно с още неколци на негови другари, напуснали фронта, омерзени от всичко това, което се случвало там. Тръгнали, за да се преберат по родните се места. Хванали ги и ги върнали в полка и ги осъдили на смърт за дезертьорство. Дали им последно желание. Един пожелал храна, друг последна цигара. Нашенецът поискал любимата си гайда, за да посвири за последно. Запял и засвирил, а когато свършил, целият полк скандирал: милост! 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 Помилвали ги, спасили ги. А коя е била тази песен, която накарала и най-коравите сърца да се стопат? Нека да я чуем сега.